Архео етнопарк Равна е кратък велосипеден маршрут, който ви отвежда от Княжевац до един от най-значимите римски археологически обекти в Сърбия – Тимакум Минус. Този лек маршрут е идеален за семейства, начинаещи и всички, които желаят да съчетаят спокойно каране с богато културно-историческо съдържание. Археолого-етнологическият парк Равна представлява уникална комбинация от римски военен лагер и реконструирано традиционно село. Тук можете да видите останките от римски Каструм, който е бил важна военна станция по пътя към Дунавския Лимес, да разгледате автентични етнокъщи, представящи живота в района от края на 19 и началото на 20 век, да посетите музей на виното с винотека в избата на Стара къща и да участвате в работилници по традиционно гранчарство. Маршрутът е равен, напълно асфалтиран и без трудни изкачвания, което го прави идеален за спокойно каране покрай реката. Можете да карате и в двете посоки и е лесно да го комбинирате с други дейности.